продължение на години работихме, за да наложим марката и името на Eclipse Energy и да ги направим разпознаваеми. Успехът на Eclipse Energy се дължи на това, че е семейна фирма и всеки един от нас вложи своите усилия да превърнем компанията в водещ пазарен лидер в България и Европа. Когато в продължение на години сме се борили за да привлечем клиенти, сега да отказвам проекти не е лесно. Внимателно подбираме клиентите и проектите, с които се ангажираме. За нас е важно винаги да предоставяме високото качество, което се очаква от нас. Основната дейност на фирмата е строителство и монтаж на соларни паркове в България и чужбина. Като по-голямата част от дейността я развиваме в чужбина, поради това, че там има големи проекти, в които можем да осигурим работа и заетост целогодишно на нашите служители. Eclipse Energy предлага всички строителни услуги по изграждането на фотоволтаичните централи, като започнем от подравняването на терените, обособяване на зона за разтоварване, строителни монтажни работи, електроинсталациите, измервания и всички протоколи, които са нужни за въвеждане в експлоатация. При започването на изграждане на соларен парк има доста предизвикателства, с които се сблъскваме. Ние е нужно да осигурим места за настаняване на нашия персонал, доставка на важни компоненти, които са нужни за реализацията на този соларен парк, цялата строителна механизация, която е нужна за изграждането на соларния парк. Останалите управители са брат ми Иван Рашев, братовчетка ми Елена Педова и братовчет ми Иво Рашев. Всеки един от нас изпълнява различна функция във фирмата и може би затова постигнахме общия успех. Аз отговарям главно за финансовата дейност на компанията и човешките ресурси. Елена пое връзките с инвеститорите, обсъждането и изключването на договорите. Работата на Иво и Иван е свързана с техническото изпълнение на обектите и тяхното управление. Занимавам се с изграждане на фотоволтаични паркове и отговарям за механизацията и логистиката на обектите. Да си част от семейна фирма има своите предимства. Естествено, много по-лесна е комуникацията. Често се виждаме, често прекарваме дори и свободното си време заедно. Познаваме се достатъчно добре, за да знаем как да комуникираме ефективно. Има и своите минуси. Нашите семейни обяди често се превръщат в работни срещи. Естествено, много по-лесно е да имаш спор с някой, който добре познаваш и който знаеш, че няма да ти се разсърди, ако изкажеш мнение различно от неговото. Ние просто сме израснали заедно. Ние не сме живяли както повечето хора като братовчеди, нали, каквито сме отделно. Ние сме били винаги заедно. Бяхме възпитани от родителите ни да има уважение и доверие. Може би има моменти, в които да сме недоволни един от друг, но тези моменти минават в името на общата цел да изградиме фирма, която да продължи през годините. В началото започнахме с проекти в Турция и Йордания. Скоро обаче разбрахме, че отворените граници в Европа всъщност ни дават много по-голямо поле за развитие. Първият европейски проект, който направихме, беше в Германия. Започнахме с малък 700 киловатов покрив. Много скоро след това започнахме и по-големия си проект. Отново покрив и отново в Германия, но вече 2 мегавата. Там отговаряхме за цялостното изграждане, както електромеханичната част, така и измерванията. И всъщност така започнахме работата в Eclipse Energy, такава каквато я познаваме днес. Eclipse Energy е основана през 2007 година от баща ми Красимир Рашев и чичо ми Николай Рашев. Те решават да инвестират в създаването на първите ветрогенератори. През 2007 година е монтиран първият ветрогенератор с АК-16, а малко по-късно, след като виждат, че инвестицията е много добра, поставят още 2 ветрогенератора. 3 години след създаването на вятърния парк, те решават да инвестират в създаването на ВЕЦ Печево. Съответно, в продължение на инвестицията от вятър и вода идва идеята компанията да се развива в сферата на соларните паркове. Към момента сме фокусирали усилията си на европейския пазар
и в частност Германия, Нидерландия, Полша, а отскоро и Финландия. Страни като Испания и Италия също представляват голям интерес за компанията и очаквам да започнем проекти там в обозримото бъдеще. Нашата компания покрива всички възможни сегменти в фотоволтаичните централи. Наземните фотоволтаични централи са по-предпочитани от всички инвеститори, защото са по-лесни за изпълнение и не на последно място по-бюджетни. В портфолиото си имаме няколко агрофотоволтаични централи в Германия, Нидерландия и Австрия. По-специфичното на тези проекти е, че земята може да се използва едновременно както за земеделие, така и за производство на зелена енергия. В зависимост от културите, които се отглеждат, слънчевите панели могат да се поставят хоризонтално и вертикално. Ние сме изграждали плаващи централи в Нидерландия и Белгия. Плаващите електроцентрали се изграждат върху езера и промишлени водоеми, върху плаващи конструкции. Компаниите, които инвестират в плаващи фотоволтаични електроцентрали, са голями промишлени предприятия, които не разполагат с покривни площи. Затова те използват промишлените си водоеми. Хората, които работят в Eclipse Energy, са изцяло български граждани. В някои от проектите се налага да ползваме и местни, но това е в много редки случаи. В екипа на Eclipse Energy повечето от работниците са с 15 години трудов стаж в строителството и монтажа на фотоволтаични централи. Фирмата стартира с 4 управителя и 10 служителя, като към днешна дата мога да кажа, че сме 4 управителя и 300 служителя. Много трудно се управлява компания с 300 човека. Това е свързано с една голяма организация, първо по тяхното назначаване. Преди това е техния подбор. Ние трябва да избереме хора, които физически могат да издържат на тази работа, защото всеки си мисли, че това е лесна работа, но в действителност има много трудни обекти, както в момента обекта ни в Финландия. Теренът е много лош. Трудни ситуации възникват винаги по време на работа. Изискванията в различните държави винаги са различни, бюрокрацията е различна, съответно ние трябва да можем да отговорим на нуждите на съответния пазар. Клиентите също имат своите специфични изисквания и трябва да посрещнем и тях. Имали сме клиенти с свръхизисквания относно работата на командировани в чужбина работници. И тук идва моята задача. Да им докажа, че документите, които им предоставяме, са напълно достатъчни, за да позволяват на нашите служители да работят и пребивават в чужбина.